Марко, мач ли гледаш? Мачи да не си мъж, ма? Аз не гледам мача, ма. Ме ко гледаш? Гледам мъжете. Припомням си за едно време, когато има гадже футболист. Верно ли, ма? Как се казваше? Футболен клуб Нефтохимик. Вау, бруталка! Че това кога е било, ма? Малко след като се ожених за баща ти, ма. За кого се разделили, ма? Била аз футболист. Що? Защото отбора от тази група премина в Б. Ага. Не О! Б! А? Б! Ва! Б! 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 Отстана, ма, превърташ ли, ма? Аз не, ма! Майко, пий си хапчетата и давай да ходим до фризьорския салон. Днеска не мога, Кирилке. Чакам обаждане. Имам много важно обаждане, за което чакам да ми се обадят. Майко, не ме интересува, ако ще и да чакаш небето да ти се обади. Аз днеска трябва да отида до фризьорския салон и точка по въпроса. Много добре знаеш, че не мога да изляза по улицата да вървя сама. Салона е на майната си. Ще ме издат папараците и тапаците, ама снима докато стигна от там. И после като ме качат в интернет с този гаден цвят на косата, кой ще правя? Кой ще правя? Кой ще правя? Кой ще правя, ми кажи! От добре, ай ще закарам! Айди! Чисто ли е, майко? Да, мисля, че сега е най-удобният момент да тръгваме. Добре. Айди. Какъв точно дърмо? Да те крия от папараците, ма. А. Готова ли си? Да. Айди. Не снимки, моля! Не снимки! Не снимайте! Не снимайте, моля ви сега! Не снимайте! Бързо влизате, бързо влизате! Не снимки, казах! Айди. Добър ден. После ще давам тогава. Без снимки, моля! Без снимки, казах! Къде е фризьорката? Аз съм. Не ми приличаш много на фризьорка. И ти не ми приличаш на жена. Какво? Майко, майко, моля ти се, не почвай сега пак. Ай, стига, имаме да вършим работа. Сега фризьорката, слушай ма внимателно. Значи, това, което направиш върху главата ми, ще е твоето портфолио, разбираш ли? Това не ще го види цял свят. Нямаш право на грешки. Разбираш ли, кога се опитвам да ти обясня? Да, разбирам. Чак ми иде да пропусна. Ко? Слушай, ма ти имаш ли тук някоя машинка, ма? Да. Дай ми, че нещо ми бучи тук. Ето. Майко, али стига, ма, сте си ми отивала от времето, ма. Али че 10-15 минути и после съм на лайв. А вие всъщност за какво сте тук? Искам баляж. Ама няма как да стане баляж за 10 минути, то отнема часове. Ма не се превземай, ма, ще платя повече пари, всичко е точно, ма. Даже ще пусне стори, ай. Ама то практически е невъзможно. Кирилки, аз си казах, ще тая неопитна, ма. Давай ще кача горе, ще опаткам набързо, ма. Как ще му направиш ти, ма? Че кое да му е сложното, ма? Айде, ставай! Давай да тръгваме! Добре, маме! А теб ще пусна навсякъде по групите! Без снимки, моля! Без снимки! Не снимайте! Не снимайте! Ари, ма, майко! Дръж, ма! Коста, ма, ма! Не мога да ми рекорчете, ма! Майко, чакай малко! Бързам, ма! Бързам, ма, чакай, ма! Айде, бързо, влизай! Кирилке, много добре знаеш, че баляжа няма как да ти го направя без станиол. А станиола ми е свършил. И няма как да отида до магазина, защото чакам обаждане, нали знаеш? Аз пък закон не кажа, че трябва станиол, ма и сега ще го уредя, ма. Аз какво направи, бе? Кирилке, ко стана, ма да не отиди до магазина за станиол, ма? Чай да отида да я видя. Кирилка, какво правиш, ма? За кога идеш тези шоколади? А за кого, майко? Нали ми кажа, че ти трябва станьо, ма? Още един шоколад ми остана и ще е ми достатъчно, ето. Не. А на теб минали ти през главата, че като издеш 10 шоколада, ще качеш 10 кила, ма? Кирилка, мисля, че вече имаме всичко, за да ти направя перфектната коса. Сега само ми кажи в какъв цвят искаш да преобладава баляжа ти. Максимално естествена, като докосна да от слънцето. Какво ще речето има? Сега ще обясня. Значи, искам като ме видиш и да си кажеш, вън, тая бахти яката, направо е бруталка, виж я.
Обаче също време да не посмееш да ма доближиш. Искам хората, като ма видят и да почувстват, че не могат да разговарят с мен, че не трябва да разговарят с мене. Следиш ли мисълта? Напълно ти я следя, Кирилке. Действам! Ай, майко, разчитам на тебе, направи ма! Ау, Кирилке, мисля, че стана перфектно. Уникално приливане има баляжа ти. Сигурна съм, че хората въобще няма да искат повече да си говорят с тебе и ще снимат навсякъде, където отидеш. Вай, точно това исках, майко! Дай да се видя, дай да се видя! Ето, бъй ти изумена. Майко! Ко си направила? А, на кефи ли са? Знаеш как ще на кефи, ма? Кафето карнавал на главата ви, ма! Що, ма? Какво ти има, ма? Нали искаш баляж? Виж колко цвята съм ти сложила, перфектен е! Майко, ти в пещера ли живееш, ма? Причам на клоун! Край с кариерата ми! Край! Искам си старата коса! Спокойно, ма, спокойно, ма! Тя боята не е по цялата ти коса, ма! Ми къде има, майко? По краката ми ли, ма? Няма! Виж сега, аз съм слагала само на върхчета на косата ти. И ако те поострижа малко, мога да възвърна стария ти цвят и прическа. Възвърни ми го! Веднага! Кой правиш, Ивани? Спаски не ме занимай. Ще гледам мача. Щото заради теб миналия път изтървах първия мач от първенството. С твоите умрели чадъри да се занимавам напред-назад като Мики Маус де станах. И на всичкото отгоре се оказа най-интересният мач от цялото Евро 24. И го изтървах. И как така ще бил най-интересният мач, като те другите не са минали? Щото така каза? Искам и аз да гледам. Какво, мача ли? Не, искам да си гледам Стани богат. О! Забрави! Просто забрави! Много зли да ти става напоследък. Няма да го гледаш. Ще гледаме мача и това е. Кот стана, ма? Майко, ти направо ми майката, наясно ли се? Погледни, ма. Толкова си тъпа, че трябва да сложат на опаковката хапчета за мозъчна недостатъчност. Що, ма? На мен ми харесваш, ма. Направо си готова за Комикона. Ма какво? Сега на 6 и 7 юли, ма в Интер Експо Център София. Направо ще ги убиш. Косплей, мосплей, някакви известни ще има. Ти няма ли отидеш, ма? Оф, Кирилка, не издържам с твоите глупости! Къде отидеш, ма? Отивам да сера! А така, бягай от проблема! Бягай, винаги така правиш, майко! Бягай! Какво да имаш за, бе, купса? Да не се казвам Кирилка, бе! Войне! Тъпият телефон звъна точно сега, цял ден ги чакам! Да! Привет, безпокоен ви от живото, Стани богат, не ги кънче съм. Да бе, да бе, казвай. Съпко се нуждае от помощ, от въпрос, който вие със сигурност мисля, че ще помогнете. Какво работите? Две думи за вас, представете се. Компаньонка съм. Супер! Такъв човек ни трябва. 30 секунди и старт. Панче, здравей! Сладко съм! Батко ти, сладко, дето миналия път! Да бе, да бе, казвай бе! Така, слушай, с коя буква започва българската азбука? А, Б, Б, А, А, В, Г, И, Г, З. А, са! Ох, не мога! Не! Спаски, казах ти, че той предавани са пълни глупости. Няма гледай за какво става въпрос. И сега знаеш какво стана? Сега за да теб изтървах и тоя мач. И няма да се очудя, тоя мач да се окаже по-интересен от първия, който изтървах, така или иначе. След
грандиозния успех на Комикон 2023, който беше посетен от над 20 000 фена, е ред на Комикон 2024. Елате на 6 и 7 юли в Интерекспо център София. На събитието ще бъдат едни от най-популярните инфлуенсъри, ютубъри и актьори. Ние, Светът на Ванката, също ще бъдем там и ще ви очакваме. Ще може да се видите и с най-обичаните участници от Ергенът. Както и актьорът Рос Маркант, който всички познаваме като Аран от Живите мъртви и много други. На събитието ще ви очаква цяла гейминг зала, както и косплей, аниме и манга графити. А билетите се продават много бързо, така че не чакайте! Линк долу в описанието.